и ние оценяваме като естетическа стойност литературната творба, така и кинотворбата трябва да усещаме като естетическо явление. Благодаря ви много. Беше много приятен разговор. Благодаря и на мен ми беше много приятен и се надявам да сме били полезни за нашите зрители. Надявам се. Къде е? Трябва ни! Няма я. Наистина. Ами да звъним на Юлито. Давай. Ало, да. Ало, Юля, няма я при нас. И при нас я няма, да. При тях я няма. Книжарницата? Ама да. Ами, Юля, давай към книжарницата. Ще ходим към книжарницата. Хайде. Добре, отиваме към книжарницата. Здравейте! Здравейте! Имате ли книгата на доцент Тонев? Да, ето я.